на учебното съдържание по изобразително изкуство. Структурата на учебното съдържание по изобразително изкуство се определя от три основни изисквания: съдържанието като вид изобразително изкуство, съдържанието като обем и система на знанията, техническите умения и изразните възможности на учениците, свързани с видовете изобразителни дейности, съдържанието като форма на учебната работа, чрез която то се реализира. Тези изисквания са тясно свързани и взаимно обусловени и се осъществяват във всеки урок по изобразително изкуство, като по този начин се изгражда цялостна представа за това какво трябва да знаят и умеят учениците като завършен и окончателен резултат от учебно-възпитателния процес по изобразително изкуство. Съдържанието на целия образователен курс е разпределено в няколко раздела, които съответстват на основните видове художествени дейности: живопис, графика, скулптура, приложни изкуства и възприемане на художествени произведения. Съотношението между разделите в учебната програма и тяхното съдържание се определя в зависимост от закономерно съществуващите стадии в развитието на изобразителната дейност. С цел постигане на максимално високи резултати при овладяването на изразните средства на живописта, графиката, скулптурата и декоративно-приложните изкуства, изпълнението на живописни и на декоративни учебни задачи до определен стадий не се различават по цветово изграждане. Същото се отнася и до изпълнението на илюстрации в цвят. Специфичните особености на живописната и на декоративната цветност се разкриват постепенно и последователно. Съществуват мнения, според които учебната програма за отделните класове трябва да бъде специализирана основа в една от изобразителните дейности, а останалите да бъдат включени за разнообразие. Смисълът от такова структуриране е да се постигне по-свързана и по-цялостна представа за съответния вид изобразително изкуство, като се избегнат продължителните прекъсвания, проистичащи от недостатъчния брой учебни часове. Този подход не може да се приеме изцяло, защото води до други отрицателни последици. В поранните възрастови групи овладяването на изразните средства винаги ще бъде значително по-несъвършено от това в по-горните класове, а от тук и представите за съответното изкуство ще бъдат на твърде ниско равнище. Не е напълно възможно да се определи тази изобразителна дейност, която да бъде най-подходяща и предпочитана от учениците в определена възрастова група. Твърде преднамерено се принуждават учениците да изпълняват определена дейност в продължение на цяла учебна година. Съществува опасност да се наруши възникването и нормалното развитие на индивидуалните предпочитания. Кризите в развитието на изобразителната дейност настъпват порано и много по-трудно се преодоляват. Съотношението между разделите в отделните класове не може да бъде еднакво. В по-горните класове чувствително нараства делът на теоретичните основи на изобразителното изкуство, възприемането на художествени произведения доминира над практическата дейност. Разгледаните обстоятелства налагат структурирането на учебното съдържание да се осъществява съобразно с максимално обвързване на задачите във всички видове художествени дейности, като се търси единството, общото и различното в тях. Раздел живопис, специфика и подбор на учебното съдържание. Целта на обучението по раздела е да се изгради постепенно представа за живописта като вид изобразително изкуство. Специфичният терминологичен речник и понятията се овладяват последователно, но не под формата на теоретични уроци. Темите, сюжетите и обектите, включени в раздел живопис, имат много широк диапазон от натюрморт за един предмет до многофигурни композиции с най-разнообразно съдържание: приказно, фантастично, историческо, социално, битово и първо. Специално внимание трябва да се обърне на формирането на представата за единство между тематичното съдържание и изобразителната форма. Това е трудна задача, защото както обясненията за живописта не могат да се ограничат в елементарната формула, според която живописната картина е изпълнена с бои, така и съответствието между съдържание и форма не може да се обясни само с това, че слънчев ден се рисува с топли цветове, а дъждовен с студени. Необходими са много и разнообразни, убедителни демонстративни примери, за да се разбере този основен закон на изкуството. Едни и същи теми са изпълнени от различни автори по едно и също време или в различни художествени стилове. Използва се различен или близък по характер колорит и на методологическото структуриране на учебното съдържание по раздела се извършва по такъв начин, че да се осигури последователно усложняване на познанията за живописта и обогатяване на цветността, като се премина от декоративната към тонелната цветност. Учебно-практическите задачи имат тясна връзка с изучаваните понятия и въпросите на цветознанието. Раздел живопис включва видове и жанрове. Учениците се запознават с особеностите на изящната, кавалетната и монументално-декоративната живопис. При обяснението на видовете е необходимо да се изясни,
че понятията изящност и монументалност не са противостоящи и не се свеждат единствено до размерите на произведенията и връзката им за определена архитектурна среда. Различията проистичат от специфичния начин, според който се разкрива съдържанието, и от спецификата на образния строеж. Учениците се запознават с жанровете натюрморт, пейзаж, портрет, фигурална композиция и техните разновидности и изпълняват рисунъчни варианти в тези жанрове. Включват се въпроси на живописната композиция, идея, тема, сюжет, композиционна ритмика, композиционно равновесие, композиционен център, тематичен и цветови, формат, размер, вид композиция, изразни средства. Те са свързани с основните понятия на цветознанието и групирането на цветовете хроматични, ахроматични, основни, съставни, допълнителни, топли, студени. В тази област се допускат най-големи неточности, особено при използването на понятията чистота и светлосила на цветовете, нюанс и оттенък, цветна хармония и цветна гама, цветен тон и колорит. Употребата им в професионалната практика често не е точна или в различните понятия се влага едно и също съдържание, техники и материали. Чрез разглеждане на живописни художествени произведения учениците се запознават с акварелната, темперната, маслената и фресковата живопис, но в учебната работа си служат за акварелни и темперни бои и най-често използват смесени техники. Технологичният процес не е напълно завършен, не се прилагат например грунтове или други основи и свързватели, но въпреки примитивната технология живописното изграждане в някои случаи се приближава като въздействие до оригинално изпълнените живописни произведения. Като пример могат да се посочат рисунките изпълнени в техника монотипия или в смесената техника темпера, туш измиване. За обогатяване на живописната изразност учениците правят упражнения с плоски обличетки, като търсят разнообразяване на структурата на цветните полета, изпълнение на рисунки върху суха или мокра основа, мозаично разредено или пастиозно полагане на боите, изтъргване на цветния слой на определени места, движение на четката надлъжно, напречно, рисуване с върха и използване на тампони, смесване на цветовете върху рисунката и на техническите упражнения с материалите и прилагането на различни техники бързо увлича учениците, но твърде често стават самоцелни. Раздел графика, специфика и подбор на учебното съдържание. Целта на обучението по раздела е аналогична с тази на раздел живопис. Много общи страни има и по отношение на методическото структуриране на учебното съдържание и най-вече в жанровете, темите и сюжетите и обектите за изобразяване. Темите, сюжетите и обектите от раздела включват натюрморт, пейзаж, портрет и многофигурна композиция. Извършва се подбор на такива обекти, на които изобразителната интерпретация е подходящо да се осъществи чрез графични средства, линии, штрих, петна. Това означава да се обръща повече внимание на изразителния графичен силует, на фактурата, текстурата, детайлите и на светлосиловия контраст, с цел да се улесни черно-бялото графично възприемане на обектите. Такъв подход при избора на обектите и темите за изобразяване дава възможност по-убедително да се разкрие връзката между съдържанието и изобразителната форма. Процесът се подпомага и за анализиране на изобразителната графична структура на графични произведения. Една част от задачите в уроците по графика са свързани с изучаването на светлосянката и с триизмерното обемно изграждане на формата. В учебното съдържание те се предвиждат за определена възраст. Въпреки че учениците се насочват по естествен път към светлосъначно изобразяване на обема, тези задачи са трудни. Ограничената употреба на материалите, рисунката се изпълнява предимно с молив, и по-бавното постигане на завършени резултати ги правят не особено привлекателни. Това обаче не може да оправдае подмяната им с други задачи, за употреба на разнообразни графични техники. Триизмерното графично изграждане е важен етап от развитието на изобразителната дейност, който активно подпомага пространственото изобразително мислене. Раздел графика включва видове и жанрове. Учениците се запознават с основните показатели, които отличават изящната от приложната графика. Убедително може да се формира представата, че качеството и изящността е еднакво присъщо на графичните произведения от двата вида и че терминологичните различия са условни, с тях се обозначават само разликите в предназначението и отчасти възможностите за полиграфично тиражиране. Необходимо е да се посочи и известната художествена автономност на приложната графика наред с приложната и зависимост. Учениците се запознават с жанровете натюрморт, пейзаж, портрет,
фигурална композиция и особеностите на композиционното им изграждане. Паралелното разглеждане на тези въпроси със съответстващите им от раздел живопис улеснява вникването в тяхната същност. Почти половината от учебното съдържание е отделено за запознаване с илюстрацията като вид изобразително изкуство. Изпълняват се черно-бели цветни илюстрации. Предвидени са уроци по шрифт и плакат. Изразни средства. Основни изразни средства на графиката са контрастиращите помежду си черно-бели линии, щрихи и петна. Осъзнаването на разнообразните им изобразителни възможности в най-голяма степен се осъществява чрез графичните техники. Световото изпълнение на илюстрациите през първите години на обучението по изобразително изкуство има декоративен характер. По-късно е необходимо да се обърне внимание на различията, които отличават цветните композиции в графиката, живописта и приложно-декоративните изкуства. Отличаването на тези нюанси в цветовото изграждане на художествените произведения има важно значение не толкова за практическата изобразителна дейност на учениците, колкото за правилното формиране на тяхната художествена култура. Техники и материали. Учениците се запознават с всички високопечатни и дълбокопечатни графични техники. Учебно-творческите задачи включват монотипия, кредов картон, изпълнение на отпечатъци от апликирана основа, апликирана графика, рисунки с перо и четка, линогравюра. Овладяването на гравюрната техника върху линолеум изисква определена последователност и повече време. Първите задачи се изпълняват в техника бяла линия, след това се преминава в техника черна линия и накрая се овладява смесеното гравиране, като се търси разнообразие в графичната структура на изображението. В раздел графика също се прилагат опростени в технологично отношение графични техники. Монотипният графичен отпечатък най-често се изпълнява, като за матрица се използва покрита с печатарско лепило хартия, а кредовият картон се замества с парафинирана основа. Въпреки това получените графични изображения имат определена графична характеристика, която напълно ги доближава до въздействието на графичните художествени произведения. Раздел скулптура, специфика и подбор на учебното съдържание. Учениците получават познания за скулптурата като вид изобразително изкуство. Целта на обучението по раздела е да се развие чувството за пластика, за реално усещане на скулптурната форма. При умела организация на учебно-възпитателния процес могат да се получат положителни пластично-изобразителни резултати. Пластичният характер на материалите за моделиране дава възможност за кратко време да се изпълнят много варианти на моделираната форма, да се овладее по-бързо процесът на търсене на изобразителното решение, бързо се овладяват пропорциите, конструктивният строеж и разнообразните движения на животинската и човешката фигура. С рисуване в пространството, както често се определя моделирането, се улеснява значително и рисуването върху двуизмерна плоскост. Моделирането може много да помогне за развиване и усъвършенстване на чувството за композиция. Темите, сюжетите и обектите, включени в раздел скулптура, са почти същите като тези в разделите живопис и графика, включително и елементи на натюрморт при изпълнение на релефни изображения. Необходимо е обаче да се изясни на учениците, че скулптурата има свои специфични теми и че не всяка тема и всеки обект са подходящи за скулптурно изобразяване. Разясняват се някои основни закони на скулптурното изграждане, равновесието на формите, тектоничното въздействие, степените на статичност и динамичност и преразглеждането на тези особености на скулптурните произведения е подходящо да се обвържат с въпросите за съдържанието и формата в скулптурата. Тези въпроси се разширяват и задълбочават още повече, ако убедително се обясни, защо в скулптурата се използва естественият цвет на съответния материал или в определени случаи се прилага едноцветна патина. Раздел скулптура включва видове и жанрове. Учениците се запознават с особеностите на кръглата и релефната скулптура, орелеф и барелеф, с малката пластика, с изящната, кавалетна, монументалната и монументално-декоративната скулптура. Казаното за понятията изящност и монументалност се отнася напълно и за различните видове скулптура. Разглеждат се в оригинали или в репродукции паметници, скулптурни предмети и разновидностите на портретния жанр, маска, глава, бюст, торсове, фигури и фигурални композиции. Учениците моделират релефни изображения на цветя, птици, животни и човешки фигури. В отделни случаи се използват модели или скулптурни образци, но повечето от уроците се провеждат като моделиране по тема по памет и по въображение. Задачите за кръгла скулптура включват
моделиране на птици, животни, отделни човешки фигури и композиции, изразни средства, свързани с цвета на използвания материали с фактурата на обработената скулптурна форма. Изяснява се връзката на търсената изразителност с характера на скулптурното произведение, съответно и начина на обработване на материалите – теракота, мрамор, варовик, гранит, дърво, бронз и дъра. Необходимо е да се подчертае ролята на светлината за изразителността на скулптурната форма, защото моделирането се извършва в широки диапазони от едва забележими плавни преходи между отделните планове на формата до силни дълбоки връзвания. Така се получават различни светлосънъчни ефекти. Обръща се внимание на степените на разчлененост и на компактност в скулптурната композиция. В ученическите произведения е достатъчно да се постигне изразителност на силуета от всички гледни точки и ясно очертаване на основните обеми, а при изпълнението на релеф различни планове. В началните класове учениците най-често моделират по-отделно частите на фигурите и после ги съединяват. Необходимо е постепенно да се приучат да моделират детайлите от общия цялостен обем, техники и материали. Уроците по скулптура изискват много добра организация и осигуряване на достатъчно количество материали за моделиране. Често се използва пластелин, който е разноцветен. Най-подходяща е добре обработената и в добро пластично състояние гранчарска глина. При подходящи условия се препоръчва изсушаване, а още по-добре и изпичане на някои от ученическите произведения. С тях може да се оформи една добра скулптурна колекция. Раздел Приложни изкуства, специфика и подбор на учебното съдържание. Основна цел на обучението по раздела е изграждане на добър естетически вкус, който се проявява като култура на битовата и производствената среда. На облеклото и модата и намира отражение в трудовата и творческата дейност на човека. Много важна задача е запазването и продължаването на националните ни традиции в областта на художествените занаяти, както и запознаване на учениците с образци на високи художествени произведения в съвременните приложни и промишлени изкуства. Темите, сюжетите и обектите, включени в раздела, са изключително разнообразни. Учебното съдържание обхваща от най-упростените декоративни задачи в първите класове, като изпълнение на проекти за черги и халища, до декоративни пана и някои дизайнерски задачи. В учебно-възпитателния процес, свързан с приложно-декоративните дейности на учениците, са залегнали три основни принципа. Едно, приложните изкуства имат ясна връзка с природата, търсят свои художествени форми от нея, като я претворяват, без да я копират. Два, процесът на претворяване, стилизацията, е много сложен и се изразява в пригаждане на природните форми първоизточници за украса на художествени предмети или на предмети с утилитарно, практическо значение. Стилизирането е опростяване или усложняване на линиите, силуета, цвета и формата на природните елементи. Една и съща природна форма се стилизира по различен начин в зависимост от това, дали ще бъде използвана за украса на керамичен съд, за бижутерия, за художествена бродерия или дърворезба. Възможностите на учениците да се запознаят с най-различни произведения на приложните изкуства в оригинал много улеснява разбирането на единството между художествено-декоративната форма и предназначението на предмета. Отначало учениците изпълняват най-обикновени стилизации, като се използва вроденият им декоративен усет и стремеж да украсяват. Постепенно се запознават с особеностите на стилизацията като творчески процес. 3. Приложно-декоративната дейност не се извършва самоцелно. Декоративното рисуване, проектиране, винаги е в зависимост от предмета, който определя специфичния характер на декорацията. Тя се обуславя от неговата форма, от използвания материал и евентуално от интериорната или външно-архитектурната среда. Освен че се търси степенуване на задачите по трудност, подходящо е да се намерят връзки с другите раздели, а някои задачи могат да се свържат с народни традиции и национални празници. Най-съществено е структурирането да бъде подчинено на последователното разкриване на различията в изразните средства, които проистичат от различия в материала, формата и предназначението на обекта за декориране. Раздел Приложни изкуства включва видове приложни изкуства и приложни дейности. Учениците се запознават с образци от народното приложно изкуство, черги, халища, килими, национални костюми и украсителни принадлежности към тях, накити, произведения на гранчарството, на дърворезбата, на обрядно,
култовите празници и дъра във връзка с художествените занаяти се изяснява качеството, уникалност на произведенията и национално-етнографските особености на орнамента. Друга група произведения са образци на съвременните приложни изкуства и на промишления дизайн, монументално-декоративна керамика и други декоративни пана, мозайка, стъклопис, гобелен, театрален костюм и театрален декор, текстил, облекло и друг дизайн на бита и таната. Към основните познания за приложните изкуства се прибавят и други особености на съвременното им развитие. Най-съществени от тях са съотношенията на естетическото и утилитарното, които определят степента на приложност. Учениците се запознават и с засилващите се тенденции на синтетизъм в изкуствата. Ученическата приложно-декоративна дейност може да се систематизира в няколко групи. Изпълнение на проект за текстил. В началните класове задачата се свързва с техническото овладяване на четката и водните бои. Проектирането се свежда до ритмично редуване на няколко разноцветни ивици. Необходимо е в тези първи опити учениците да се приучат към пестеливо и хармонично подбиране на цветовете. Проектите за халища се изпълняват по същия начин, но в петна. По-късно се използват форми за щамповане, изработени от картоф или друг подходящ материал, с който може да се наподоби безкрайната декоративна композиция. В горните класове задачите се усложняват и диференцират. Проект за текстил за сезонно облекло, за детско облекло, за завеси и паре. Проектите се изпълняват чрез рисуване и ритмуване на декоративни мотиви. Изпълнение на проект за украса на керамичен съд и на проект за керамично пано. Могат да се използват неоцветени и непокрити с глеч керамични съдове или проектирането да се извърши върху рисувателен лист с предварително очертана форма на съда. Задачата се свързва с фризовата композиция, може да бъде изпълнена като монотипия. Много подходящо е да се разглеждат произведения на босинската и на троянската керамика, а също и керамични съдове от местни майстори. Проектирането на керамичното пано се основава на запознаването с модула и неговите особености при изграждането на декоративната композиция. Модулна решетка. Модулът може да се изпълни графично или да се моделира. Изпълнение на проект за накит и проект за кован метал най-често се използват като образци орнаментите на пафти, гривни, огърлици, метални оградни и преградни решетки. Особеностите на технологичния процес при двата вида декоративна дейност дават добри възможности да се разберат разликите в стилизацията и влиянието на материала при оформянето на орнамента. Проектирането на накити се изпълнява чрез гравиране върху танко алуминиево фолио, след което може да се патинира или да се имитира патина, а проектът за кован метал се изпълнява графично. Изпълнение на проект за мозайка. Чрез тези задачи най-добре може да се разбере значението на естествената красота и изразителност на съответния материал. Още по-пълно се разкриват декоративните особености на рисувания и на изградения в материал орнамент. С достъпни материали могат да се постигнат високи резултати. Необходимо е да се използват естествени материали, а не пластмасови и други имитации на мозайка. Изпълнение на декоративни проекти и предмети, свързани с някои национални традиции. В тази група спадат изпълнение на честитки, кукерски маски, сурвачки. Честитките се рисуват или изпълняват с апликирани материали. Същото се отнася и за кукерските маски. Те могат да бъдат и обемни в формата на кукли. Използването на материалите в проектите за кукерски маски е неограничено. С комбинирането им се цели постигане на посилна изразителност. Изпълнение на сувенирни кукли. Целта на тези декоративни задачи е запознаване на учениците с българския национален костюм и развитие на естетическия вкус, наусите за художествена мяра. Необходими са някои най-общи познания за етнографските области, онази свързаните с тях особености на българските носии. При изпълнението на куклите от учениците не се изисква да се придържат строго към едни или други етнографски белези, но е полезно да се запознаят с местните национални традиции. Изпълнение на сценографски проекти. Те могат да бъдат рисувани или макетирани, а театралният костюм може да се реализира по начина, по който се изпълняват куклите. Учениците се запознават и с особеностите на театралния декор и с организирането на сценичното пространство. В повечето случаи се налага завършване на проектите в извънкласно време. Изразни средства. Те са декоративна линия, декоративен цвят, декоративна форма, а в някои случаи и светлосенката, при релефната и обемната керамика, дърворезбата, сценографията, дизайна. Понятията и тук, както в цветознанието, са твърде много и трябва да се използват точно. Декоративен елемент и свързаните с него особености на линията, цвета и формата, декоративен мотив, геометричен,
растителен, животински, смесен, роля на ритъма в композиционната структура на декоративното произведение, орнамент и особеностите му като първична декоративна композиция, видове, уси на симетрия или асиметрия при изграждането му, декоративна композиция отворена, затворена, фризова, безкрайна, техники и материали. Учениците използват за приложно-декоративна дейност много материали за рисуване, моделиране и апликиране, хартия, текстилни материали, фолио, лепила, готови детайли, различни инструменти и първа част от учебните задачи се изпълняват в съответния материал, мозайки, кукли, сурвачки и са завършени в технологично отношение. Раздел „Възприемане на художествени произведения, специфика и подбор на учебното съдържание“. Разделът включва разглеждане на произведения на изящните и приложните изкуства от всички видове, жанрове и епохи. За определени уроци се подбират произведения за разглеждане от определен жанр: натюрморт, портрет, пейзаж, свързани с изпълнение на подобни практически задачи. Препоръчва се учениците да бъдат запознати с историческата поява на жанра, с най-големите майстори от различни епохи и с изтъкнати представители на българското изобразително изкуство. Обект за разглеждане и анализ винаги трябва да бъдат и изразните средства, с които е изградено художественото произведение. Освен като нагледни средства, художествени произведения в оригинал, репродукции, диапозитиви и филми се разглеждат и в отделни специализирани уроци. Чрез тях се разширяват, обобщават и систематизират знанията на учениците за видовете и жанровете, отчасти и за историческото развитие на художествените стилове. Главна задача на художественото възпитание е да се изградят умения за извършване на художествено-естетически анализ на произведенията, за ориентиране в същността на художническата мисъл, в нейното образно разгръщане и вътрешен живот. Тук също трябва да се осмислят динамичните връзки между съдържанието и изобразителната форма. Връзката между композиционно-структурната страна на художественото произведение и неговото съдържание винаги присъства подсъзнателно или съзнателно при естетическото възприемане само като елемент или на по-високо равнище като мотивирана цел. Акцентът на учебно-дидактическата информация не трябва да се поставя в по-голяма степен върху техническото изграждане на произведението или върху художествения му смисъл. Тези страни винаги трябва да се разглеждат равностойно и в единство.